Пазачът на часовника. Имало един войник, пазач на часовете. Не им разрешавал да излизат преди да дойде тяхното време. Който подранявал, го пращали да почиства звънеца, стрелките, циферблата и зъбните колелца. Ако някой пък закъснел за работа, трябвало цял ден да върти пружината. Една сутрин, седмия час, се успал, защото сънувал чуден сън и не искал да се събуди. Сънувал, че е генерал на часовниците и може да променя времето. Хората първо не разбрали какво става, били малко объркани. После започнали да се движат назад, а къщите, които строяли, започнали да се разрушават. Старите хора се подмладявали, а младите ставали като бебета. А бебетата искали да се върнат там, откъдето се дошли. Спомените започнали да оживяват и да стават истински, да се сбъдват. Хората бързо станали пещерни човеци. Дошли динозаврите и мамутите. Оплашил се седмия час и се събудил. И защото закъснял, трябвало цял ден да върти пружината. Но той бил най-щастливият час. Вече знаел, не трябва да разрешаваме на времето да се движи назад, защото лошите сънища ще се сбъднат. Пазачът на часовника написаха Велина, Стефан, Иван Димитров, Елена, Жени, Полина, Криси, Пламен, Иван, Дамян, Валерия и Явор от словесно творчество град Бургас, Централна детска градина, Моряче.